Чао. Това боя се. Ама ще умре лайното. Ха! Гей! Не бе! На колко е бе? Пате. Това е ти веднага запечива, Дело, кой знае какво ти казах? Запекал съм, да. Имам разстройство, ма съм запекал. И дедата знае какво. Идъл. Найс чойс. Холи шит, братле! Не бати те по тази игра. Не са както дед към ям, бари. Къде е, сега ти се не тъп. Как така? Лорда е в храста. И не показва какво има в раста. Кафел! Пъпсичко! Той върна в храста! Оп, оп, браво, браво, бой! Аз ще го ласки ти остали, аз ще го ласки ти. Аз съм готов, браво! What the fuck?! Бате, просто ми писта, никой да не ми помага, бате! Големи сте на някакви са такива, който си вашите килове и вашите задачки и мене да ме ебат гъза, бе! Don't feed me! Don't feed me? Don't feed me! The don't feed me! Don't feed me! I don't feed me! Don't feed me! I don't feed me! You don't feed me! You don't have to feed me! You don't have to! Е, ясно, че си ти, бе. О, моля ти, Гренц, кайфо, моля ти! О, господи! А, ти е мамакта, тук е! Fuck you! Аре, зарена. Само не давайте, не давайте ЕС, моля ви, бате! Не, бе! Пати го пъците! Паси го пъците! Мога да избиеш, бе! Е, бате тапанарите!